Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно с ваши въпроси, като този път ще отговоря на въпроса, който задава Пламен Димитров, а то е с какво се занимава Рос Браун от края на 2013 година насам. Общо взето, Рос Браун лови риба, ако може така да се каже най-кратко. 60 годишният англичанин основно се отдава своето хобие, то е риболова и почти не се появява в места, свързани по един и по друг начин с автомобилния спорт. След онова, което изказа като теза Кристиан Хорнер напоследък, за това, че Рос Браун е един от хората, които биха могли да дадат основен принос за това да бъде променена посоката на развитие на Формула 1, да стане тя по-интересна, по-атрактивна, какви мерки тя да бъдат взети, за да се върне отново спорта към своята атрактивност. Рос Браун дори не бе открит за коментар от нито един колега, включително от най-така приближените му някога британски издания. Просто по никакъв начин Рос не иска да бъде свързван отново с Формула 1 и няма да бъде свързан активно като човек, който отново ще води отбор, защото има страшно много спекулации в тази посока и миналата година имаше, че ще се върне в Ферари на мястото на Матиачи, особено след като направи просто едно преминаване с приятели, с автомобили през Италия и така нататък, спряха в Маранело. Това стана повод за страшно много спекулации, че край Рос Браун отново начало на Ферари. Поне от това, което аз съм прочел и видял, нямам никакви преки лични впечатления от Рос Браун от оттеглянето му поста на шеф на Мерцедес, но не оставам с впечатление, че той има намерение отново да се върне в спорта. Да, би могъл под някаква форма, консултантска основно, може би да помогне за едно или друго. Може би дори и за развитието на целия спорт, но със сигурност няма никога повече да се ангажира отново на 60 години с тази толкова интензивна и тежка работа, поне според това, което, пак казвам, съм видял. Както самия той каза в едно от последните си интервюта, никога не казва и никога, така че нека никога да не отхвърляме възможността. Въпреки всичко, което се случи и което и той самия каза през последните години, да го видим отново. Но за сега това е, което знам като начин на живот. Живея в Великобритания, в прекрасния си дом и общо взето участва само в някакви пресконференции и научни съвети, симпозиуми, срещи с студенти, на които говори по теми, свързани с автомобилния спорт, автомобилния бизнес като цяло. Естествено, той е човек с изключителна ерудиция, винаги има какво да каже, но отхвърля страшно много покани. Примерно успяха да го ангажират в Бахрейн за една конференция, по принцип свързана с автомобилния бизнес. Жан Тот успява тук-там да го въвлече в някои от инициативите на ФИА, което не продължава повече от ден. През останалото време Рос наистина по-скоро стои далече от автомобилния свят, което, пак казвам, нищо не значи. Не значи, че един ден наистина няма отново да реши, че е дошъл момента, в който за пореден път трябва да изкачи върха. Да видим дали ще се случи. Благодаря за въпроса и за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши теми.